Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Любомир Гутев, а вие сте с поредния епизод от подкаста на издателство Millennium. Днешния ден ще си говорим за книгата "Улици, хора, събития" на известния политик и журналист и писател от близкото минало Димо Казасов. Днес наш гост ще бъде господин Николай Поппетров от Института за исторически изследвания към БАН. Той е специалист по нова и съвременна българска история. Има редица публикации по тематиката. Освен това, той има лични контакти с автора на книгата, така че ще ни сподели допълнителна информация в тази връзка. Първо, добре дошъл на господин Поппетров. Добре са варили. Първото, което ще ви попитаме, е какво може да кажете за личността на Димо Казасов и нейното значение в политически и публицистичен план и какви впечатления оставил вас при вашите контакти? Първото, което бих искал да кажа за Димо Казасов, че върху него има един незаслужено поставен печат, въпреки че може би разговор за него не би трябвало така да започва и за която и да е личност, така че не бива да му имаме доверие много, че той е един политик, който се е прехвърлял от политически цвят на политически цвят, т.е. от движение към движение, от партия към партия и такъв човек малко будил недоверие. Това е едно поколение историци от епохата на социализма, понеже Димо Казасов беше малко или много пристрастен към един елемент от биографията си, към един момент от биографията си, времето на Звено, където той е един от биолозите на Звено, после ще се върнем с две-три думи за това нещо. Това не се харесваше, тъй като Звено е организация, която участва в един преврат 1934 година. След това на практика звенарите участват в още един преврат на 9 септември 1944 година и никога марксистката историография не можа да подели коя е главната роля, Официална главната роля беше на партизаните и комунистическата партия, реално главната роля на 9 септември на Звено и на Военния съюз. Никога не можаха да се примират. И там в комунистическо време се създаде този деке на Димо Казасов, че той е един несериозен автор. Димо Казасов е една много интересна личност, разбира се, от българския политически небосклон, добре образован, с образование от чужбина, социал-демократ, деец на просветното движение, журналист, известен журналист, създава си на практика име като талантливо перо. Участва в преврата на 9 юни, първият момент в Цанковия режим. След това се дистанцира от него, почва да симпатизира на едни авторитарни идеи. Спорно е сега дали симпатизира на фашизма или не. Посещава Италия и пише една книга за свободотечеството на Мусолини, която е доста позитивна по дух, но като знаем, че и бележите западни писатели са харесали в началото режима на Мусолини и на фашизма, значи не бива чак толкова да търсиме към Димо Казасов да бъдем критични и да търсиме някакъв такъв задкулисен момент. В 27 година, благодарение на него, истината е тази, благодарение на него се създава един кръг от буржуазни писатели, учени, политици. Това е кръга Звено, който 28 година почва да издава едно списание Звено на трибуна на тези хора, които искат да реконструират българската държавност. В стопански план, в политически, в социален, смятат, че има дълбоко противоречие между народните маси, големите маси, България селска страна, 79% от населението е селско, и градското население, между политическите партии, тези маси, които са отчуждени от партиите и гласуват за левите елементи. Значи тези хора не са леви от Звено, тези хора са така надясно ориентирани. Това трябва също да се отчете. И че трябва политическата система да се промени по някакъв начин. Дълги годините, от 28 до 33 почти не са привърженици на идеята на преврата, но тяхната симбиоза много тясна с Военния съюз, в лицето на Кимон Георгиев и на Дамян Велчев, ги води до това, че военните искат от Военния съюз, дейците искат да се извърши политическа промяна по насилствен начин, да се прекрати парламентарната система. И общо взето Звено се преориентира на там. В последните месеци преди преврата, от май 1934, Димо Казасов напуска Звено
и отива при Александър Цанков, неговото народно социално движение. Масова политическа партия голяма, с дясна идеология. Сега, дали фашистска или не, това е въпрос на теоретически спекулации, да не го засягаме в момента това нещо. Това е така един негативен момент в биографията на един политик, който сменя няколко пъти политическата си боя. Казано честно, ако говорим от позицията на някакъв странен морал, Уинстън Чърчил е сменял няколко пъти политическия си цвят. Не само той. Знаем, че мнозина социал-демократи еволюират към фашизма. Мусолини е ноторен пример. Мнозина социал-демократи еволюират към комунизма, и то към радикален комунизъм, нали? Който действа по брутален начин. Така че тези неща са обичайни в политиката. В политиката морала е също нещо много относително. Аз лично съм склонен да смятам, че еволюцията на Димо Казацов е една абсолютно нормална еволюция в българското политическо пространство. Много такива еволюции има. Това го показа периода 9 септември 1944 до 1947 година, еволюция на част от политическата класа, която постепенно изведнъж прегръща идеите на комунизма и разбира, че това е най-спасителната идеология. Това го показа. Сега да не бъдем голословни и да не влизаме в съвременна политика, периода от 79-91 година, когато променените комунисти скочиха и се оказаха, че са създатели на СДС. И че цял живот са мразили комунизма и си искали да го свалят, нали? Което също беше страден факт. Така че политическата еволюция, която тежи на гърба на Димо Казацов, според мен е само просто някаква сянка върху биографията му. Пак казах, талантлив публицист, като министър, бил министър преди 9 септември, нали, в кабинета на Александър Цанков. Справил се с работата си. След 9 септември дълго време е ръководител на Полиграф издат и на главната дирекция на книгоиздаване, полиграфия и книгоразпространение. Това е в сталинските времена, разбира се, но там Димо Казацов се проявява доста умерено, преди това малко като министър на пропагандата, информацията и изкуствата, нали, в отечествено-фронтовския режим. Ясно, че работи за отечествено-фронтовския режим, но пак ако се вгледате в неговата дейност, ще видите, че той е редица буржуазни учени, писатели, гледа някакси да ги опази от революционната ярост, от революционната стихия, която тече в 1944-1947 година. Разбира се, пише в духа на сталинизма, след това на живковизма. Това е обичайно нещо, ако проследите еволюцията на българската журналистика, публицистика и така нататък. И сега автор на много книги. И като автор на много книги, тези книги се използват широко от историците, много често без да се говори, че се използват. Прочутата му книга "Видяно и преживяно", например, заедно с дневника на Богдан Филов, който официално не се цитираше, а се цитираше само като фонд в Централния държавен архив, бяха основни източници за едно поколение историци. Значи, когато аз съм следвал, това бяха основни източници. Четете "Видяно и преживяно" и там научавате какъв бил цвета на времето. Тъй като това е една мемуарна книга, която описва времето до 1944 година. Негова мемуарна книга, много интересна мемуарна книга, с опит той да представи историята. Значи аз бях това и правех това, ама по-скоро имаше такива събития като основен фон на моя живот. Сега сам по себе си Димо Казацов беше така отзивчив човек, тъй като го познавам, няколко пъти съм разговарял с него, посещавал съм го, живееше на улица Женева, на диагонал от къщата, в която е живял Кимон Георгиев. Сега на мястото на къщата на Кимон има кооперация жилищна. Предпазлив, разбира се, с много добро желание да разкаже нещо за миналото, в един критичен дух, не толкова към миналото, колкото към интерпретациите на миналото, като се въздържаше по отношение на историята, но по-скоро беше отворен по отношение на бита, културата. Така той разказва за София всякакви неща, без никакво лицеприятие, и за видни хора, и за народа, и за лошото, и за хубавото. И картината, която той е създавал на миналото на града, беше много жива и много, много хубава. Не по-различна много от книгата, но доста по-откровена в някои детайли. Нали, говоря за проституцията, за кръчмите, за посетителите на баровете, за побоищата, които полицията извършва не само на леви, но и на десни.
когато, да кажем, легионерите манифестират против Ньойския договор, опозицията не иска да има международни скандали и така нататък. Много неща можеха да се научат от него. Беше един отзивчив, съпричастен и любезен човек. Включително от тази стара категория, която въобще вече сега няма, но и тогава беше на изчезване. Ако му напишете писмо, всъщност аз му бех написал писмо, така стана, защото имах въпрос, който иска да го изложа писмено, да не става, че има някакво разночетене. И той отговаряше на писмата. Има запазени писма от него, кратки писма, ръкописни, коректни, с чувство за хумор много добро. Позволява се да казва неща, които не бих искал сега да ги цитирам със свои съратници и политици. Като обща оценка, един забавен, приятен събеседник с много свежа памет. Много често мемуаристите, когато почват да пишат книги, имат една такава особеност, че прибягват до други източници. Та всеки прибягва до друг източник, като не може да си спомни датата. Това е повече от ясно на събитие, което е извън от него. Пък даже и за свое събитие търси си погледнах тук за книжки или в някакъв документ в личния си архив. Но има политици, които изцяло си пишат спомените по пресата и по чужди публикации. Значи той си спомня това нещо за своя живот, всичко останало му е... Не си го спомни, това е човешката памет. И реконструира. Сега не искам да споменавам имена на няколко български автори. Ще спомена имена на един българин, който живееше в чужбина, Константин Кацаров. Сигурно го знаете, той беше написан на книга 60 години живяна история, която тук, когато се появи на български, като свободно издание след 10 ноември, защото преди това има на български издание, което в чужбина правено и се разпространяваше само по списък за някои другари, които трябваше да го четат. Когато се появи това нещо, той минаваше за най-големия мемуарист. Всъщност 60 години живяна история, негови опит да прочете историята. Там има събития, в които той няма как да е бил въобще участник, а няма как и въобще да ги е знаел. Ако не е прочел официалната хроника или не е прочел мемуари на лица, писани след Втората световна война. Димо Казацов не беше такъв мемуарист. Димо Казацов това, което не знаеше. И когато, да кажем, за атентата в градското казино сме говорили за някои неща в вестниците, той казаше, това беше и повода, по който аз исках да се срещна с него. 15 година атентата в градското казино. Той казаше, добре, това нещо, ако сте го прочели от някъде, имате документи, знаете, да, аз нищо не мога да кажа и не мога да коментирам нещо, което не го знам. Значи имаше такъв момент. Това беше за мен Димо Казацов. Аз имам добри впечатления от него. Сега дали съм му вярвал 100%, не знам. Аз съм завършил история. Професионален историк не вярва на себе си. На спомените си собствени. Разбира се, вярвате на документа. И даже на документа не вярвате, защото документа може да бъде неверен. Нали, може кръщеното свидетелство, което дядо ви да го издал на баща ви 20 години по-късно от съдрождането. Нали? И вътре да има грешка някаква или просто да се съмнява, защото този документ е издаден 20 години по-късно. Така че не съм приемал на вяра почти нищо от Димо Казацов, но нещата, които той е писал, според мен са много достоверни. Това, което той е написал, може би най-хубавия разказ за историята на София. Да, вие... Само секунда, Любо. Спомни си въпрос. Жена го ти е висна микрофон от тези са. Иначе нещо малко. Значи аз не искам тук да се поставям спомени, разбира се, но може би наистина най-хубавата. Продължаваме. Добре. На какво давате неговата потребност всъщност да сподели своите впечатления от София в книга, така да се посвети на темата? И не е ли малко парадоксално това, че вие споменахте неговите политически метаморфози, но през по-голямата част от неговата деятелност в този период той е в опозиция на властта и в последствие има доста критична оценка към българските управляващи в този период. Нали? Но въпреки това е една голяма носталгия към Стара София. Как си го обяснявате това? То е, как да го кажа, интегрална част от това общество. Това е неговото общество. Значи той към политиците има негативно, но той живее в това общество. И това е един на пръв поглед парадокс, но това го има един ден, ако почнете да разпитате тези хора, които са останали живи от комунистическия режим, и те ще ви разкажат някои неща и ще се окаже, че те, които са били в тотална опозиция, имат сентименти към него, не към управлението, а към времето, към дрехите, към срещите за други хора,
към лятото, примерно на 53-та година или на 57-та и така нататък. Аз не знам дали не съм го казал някъде публично, но сега ще го кажа. Дъщерята е един осъден и разстрелян от Народния съд министър, след това депутат от 25-то Народно събрание, една много светла личност. И той, и дъщеря му. Сме говорили много с нея на тази тема, какво представлява живота на една дъщеря на един човек, който е осъден на темосен и името му въобще не се появява на белия свят, нито с лошо, нито с просто се едно, че го няма. Така е било при комунизма за него, по различни причини сега. Нали. Той не е бил ярък враг, но просто попада в списък на лицата, които трябва да бъдат разстреляни. Там е една перверзна лотария, просто кой да бъде разстрелян и кой не, както и да е. И тя казваше, да, ама ние ходехме по срещи, се любихме и се женихме и се развеждахме и ходехме на море и живота беше прекрасен и беше страшно, нали, и мама умря и сестра ми умря и нямах жилище и не ми даваха работа и не можах да завърша висше образование. И какъв хубав живот имаше все пак. И какви лета, и какви пролети, и как с този, как сме отивали в градината и край реката и това. Нали? Това е живота. Димо Казацов е част от този живот. Значи политическата настройка оставете. Милиони хора живеят при тоталитарните режими, не само при тоталитарните. В Южна Америка, където няма тоталитарни, има нали, огромна разлика между бедни и богати. Милиони хора живеят и обичат своето време. Политически може да не го обичат, но значи трябва да си много такъв, много страстен враг на своята епоха или много идейно ориентиран към нещо друго, за да мрази цялото време. Или, разбира се, като част от съвременните публицисти, които хвърлят всякаква кала върху предишния период, за да се изтъгнат по какви герои са били, което, както и да е. Познаваме много хора, знаем, че не бяха герои. Така че това би могло да се каже за Димо Казацов. Не обичаше София. Втория момент, според него, той се е дразнал още 50-те години. Тогава има една либерализация в комунистическия режим и почва да се говори нещо за миналото. Появяват се някакви спомени. На Стилиян Чилингиров, по-късно на Константин Галабов. И неговата реакция е това, че покрай тези спомени почва да се появяват във вестниците някакви публикации, които представят нещата не така, каквито са били. И това е опит за реконструкция. Това е втория опит. Първият е на един Георги Каназирски Верин от 1946 година. София преди 50 години се казва, анекдотична книга с рисунки на Александър Божинов. Много приятна книга, много интересна. Но тя по-скоро е анекдотична за анекдотични личности. За Мито Шишков, Барон Гендович и така нататък. Докато това е един разрез през историята на София. Много важен. И мисля, че друг няма такъв. Райна Константинцева има един такъв не лош опит, правен по-късно. И това е. За сега имаме това и мисля, че само това ще имаме. Да. Нямаме нито един друг мемуарист на София. Имаме дневници на различни хора, които описват части от живота, но специално аз не знам друга книга да има за историята на София. В този вид. Нали. Това, разбира се, не е чиста история, най-малкото е история. Но това е един разрез, който е много важен. Ако четете вестници от една епоха, примерно Воля, Вести, Вечерна поща, виждате, цвета го има тук. Малко по друг, чисто субективен начин, който гледа Казацов, но го има. Сега аз ще поделя едно впечатление мое, което искам да разбера вашето мнение по този въпрос. Не ли София в началото на 20 век до голяма степен единственият български град, който така отговаря в основите си на критериите за градска модерност по отношение на стопанството и архитектурното развитие на културния живот и всекидневието. И в този смисъл тя не се явява една витрина на ранната българска урбанизация. Ами сложно го формулирахте, обществото е така, да. Така, разбира се. Сега една скоба Русе формално като архитектура и центъра като урбанизъм е така също един град, който има типичен европейски облик. Русе е града, който към освобождението на България има европейски облик. Нали, град, който има някакъв облик полуевропейски, полувъзрожденски, това е Пловдив. Но витрината на България е София. Абсолютно витрината на България е София и тя е витрина до 1944 година. Пак и след това, разбира се, но абсолютно да, София има всичко, което трябва да има един европейски град. Има трамвай, снабдяване, осветление, телефони, сравнително бързо в сравнение с някои други градове.
паркоустройство, паркови градини се правят в София още в началото на века. Влиза стандарт западен в някои области на живота. Влиза мода, западна абсолютно на най-високо ниво, мода магазини с модни френски стоки, парфюми, куприни, шапки, тютюни, кожени мъжки чанти и така нататък. Тоест има много, много високо ниво. Не говоря за начина, по който могат да се получат книги в София от чужди издателства, от чужди книжаници се получат и да пристигнат бързо, което и до сега не може да го направим, ако не разчитаме на Амазон и така нататък. София е витрина. Витрина и вижте там какво е центъра, жълти павета и така нататък, уникални решения. Още 904-5 има проекти на архитект Данчов, на Маричков, на Лазаров за монументална София. София, която ще бъде изградена като Париж, квартал на министерствата, квартал на вилите, квартал на легациите и така нататък. Разбира се, ако искаме да бъдем честни, има и гета в София. Нали не е темата, Димо казал, все пак описва она София, която е лицето на държавата. Лицето на държавата е тази, която ви казахте. Да, във всяко отношение София е водещия, така, образеца на... Така, опитва се Габрово, опитва се Стара Загора, нали, има ги тези неща. Опитва се 30-те години вече на 20-те век Варна, перлата на Черно море, нали. Вече тя ще бъде туристически град, курортен град от европейско значение. Това, нали, не го пропускаме. Че има и такива тенденции още тогава, но София водеше през цялото време. Всичко е съсредоточено тук. Национален театър, националната опера. Културният живот във вид на художествени изложби, всички художествени изложби, водещите художествени изложби са тук, художническите дружества, съюзите на писатели и така нататък. София, България. За любителското око предизвиква интерес и това експоненциално развитие експоненциално нарастване по-точно на населението на града. Така може особено да кажем, че на всеки 20 години той се отвоява. Това нещо характерно не е за столица на държава от подобен калибър в разглежданата епоха или при София има определени специфики? При София има определени специфики. Спецификите са по няколко причини. Има силна външна имиграция. Това не бива да се пропуска. Разбира се, има и всички учреждения са тук. Има нужда от кадри. Града първоначално не може да ги задоволи. Тъй като много търговци, много продавачи, много, нали, ориенталската част е много силна и почва да идва от провинцията. По-такъв, по-буден кадър, среднисти. Нека не забравяме, че голяма част от чиновниците са среднисти, не са висшисти, висшистите са много малка част. Така че такъв момент, но най-важното е голямата миграция, която е свързана с първо войни, катаклизми в световен мащаб. Значи арменските бежанци са една такава вълна, руските бежанци след 17 години, след болшевишката революция са втората такава вълна от международните събития, които говоря. Българските бежанци от всичките земи, които ние ги губиме. Това е, имаме бежанци още по времето на Линенското въстание, те са малко, разбира се, преувеличава се значението им, голяма част от тях турците си ги приемат обратно, но почва това заселване от Македония. Македония специално и Вардарска, и Егейска дава голяма част от пришълците население в София. Значи те се движат посока Кюстендил, Горан Чумая до 12-та година, т.е. Благоевград до 12-та година не е България. Значи през Кюстендил се движат бежанците и се заселват в София. И създават едни периферни квартали, Южбонар, Коновица, Гевгелийски квартал и така нататък. След 18-та година особено много. Значи ние имаме около 300 000 души бежанци от Беломорска Тракия и от Вардарска Македония. Една голяма част остават тук, разбира се, не остават 100 000, почти 100 000 бежанци имаме, които увеличават населението на София. Освен това имаме вече, ясно е, че към 920 година това ще е водещия град и всичко ще бъде съсредоточено тук. Войната опустошила България по много странен начин пред световно, независимо от победите, които ние общо взето имаме на фронта. Или поне до есента на 18-та година България на много стабилно военно отношение, военно-политическо отношение на държава. И има вълни от
пришелци от провинцията също към София се насочват и така става това нарастване. Сега, ако говорим за периода след 9 септември, това вече е катастрофално. Защото първо веднага различни елементи решават да завладеят столицата. Това няма нищо общо с политиката на Компартията, както сега се описва комунистите, докараха там едни простаци от провинцията. Знаете го, това в маса медии го повтарят непрекъснато. Няма такова нещо. България е опустошена страна на 9 септември с стопанска криза, с неясно бъдеще, с окупационни войски съветски, с някакъв режим, който не се знае как ще се развива. 44-45 още не се знае, че има комунистически режим. Знае се, че има терор и че може да не осъмнеш, ако те приберат. Ама това не означава, че комунистите са на власт. Нали? Те реално са на власт, ама още има някакъв вид до 47. И в тази суматоха какво ще правиш ти в провинцията, където някой може да ти завиди, да те пребие, да те убие. Една част от буржуазията, една част от беднотата гледа да се ориентира към големите градове. Освен това, новия режим прокламира, че ще има индустрия, че градовете ще процъфтяват. Индустрията е доста по-изгодна от селското стопанство. Там работиш от сутрин до вечер, пък в индустрията работи 8 часа и си прибираш къщи. Това са ментални нагласи и вече София става това, което го виждате сега. Аз не го осъждам това нещо. И Мексико е така, и други градове са така, и Кайро е така. Обаче не мисля, че това е нормалното развитие. Да, аз искам да питам, защото има един процес, към който Димо Казосов така много критично се отнася. Това е, нали, бурната промяна в инфраструктурата на столицата. Нали, знаем, изчезват цели улици, култови места, сгради. Нали, и всъщност има ли алтернатива на това развитие или просто е било необходимо от един момент нататък градското планиране да сложи ред в хаоса при първоначалното? И не. Имало е алтернатива, имало е и момента, че градското планиране би трябвало да сложи ред в хаоса. Това, което прави Димитър Петков, като кмет на София, който разрушава Златарската чаршия и Еврейската хавра и няколко църкви от 15-17 век, нали, от една страна абсолютно необходимо. Ти имаш ориенталски град с криви улици. Ако погледнете схемата на София от 1979, ще видите улиците какви са. Значи там почти прави улици няма. Като погледнете от 1907 големия план на София, ще видите, че улиците са геометрично изправени. Почти няма криви улици. Имате един град, който може по много причини да се равнява с чуждите градове. Това прави в Париж Осман, примерно. Кмет Осман прави това. Той разрешава на голяма част от средновековния Париж. По най-брутален начин и прокарва големите булеварди. Добре, от гледна точка на културно-историческото наследство има ужасни неща, защото изчезват паметници, които не са описани. Тогава е друг менталитет, друга култура имаш. Това е старото, ще го махнеш, ще го събориш. Дали? Да, абсолютно е прав. Димо каза, че по отношение на културно-исторически ценности изчезва на цяла София. Свързана с османския период, но има неща, които са от времето на Шишманова София, които изчезват. Това го има. Така че имало някаква алтернатива, една част да се запаси, една част да се заснима поне. Нали, техниката на архитектурното заснемане познава Запада 2 века преди това. Описвате обекта с едно тефтерче, рисувате го там, може художник да хванете график, елемент по елемент и го събаряте. И го няма повече, но то е някъде документирано. Така че този момент го има, първи момент. И да се върнем, понеже Казасов говори за една София, която не е жива, ама която и сега продължава да съществува. Ами да, няма политика. Общината никога не е имала политика към културно-историческото наследство и това мога да го кажа абсолютно категорично. Част от моето семейство се е занимавало с това нещо, свързани се по един или друг начин с такива среди, борби и така нататък. Абсолютно никога не е имало. Големи архитекти, големи общинари признават, че никакъв поглед няма, нито урбанистичен, нито има капиталистически хаос, най-лошия смисъл на думата. Това го има и до Първата световна война, това го има след Първата световна война. Плана на Мусман е голяма светлина в тунела на София да бъде изградена по нов начин. Това продължава обаче и след 9 септември. Тъй като имала една възможност, една част от сградите пострадали при бомбардировките да бъдат по някакъв начин възстановени и да не бъдат унищожени, но имало и неща, които просто за разрушението така от спортна залога.
за да направиш ти, който сега е дошъл от твоето време, тук даже не говорим за идеология, идеологията гарантира, че ти можеш да построиш една социалистическа София. Охо, много хубаво, дай тогава да съборим тези неща и аз ще си построя моите обекти, за да видят хората аз какъв велик архитект съм. Тъй като една част от архитектите на Ларгото, т.е. на трите правителствени сгради Партиен дом ЦУМ и сегашното президентство, са буржуазни архитекти. Те не са комунисти, те не са дошли от партизанския отряд, нито от Съветския съюз. Те са буржуазни архитекти, които са строили в 30-те години, в края на 30-те години, в един неокласицистичен стил, който се строи в Третия райх, в Хитлерова Германия. И след 9 септември много лесно могат да се престроят в сталински стил, който също не е класицистен. Така че ето ви, сега, ако сме много емоционални, може да кажем, че това е престъпление към структурата на града. И развитието на градовете е такова. Развитието на градовете е такова, то е много спорно. Какво да кажем? Прав е Димо Казацов в много отношения. Прав е Димо Казацов. Аз си мисля, че модерното е красиво. Един от създателите на модернизма в архитектурата, виенски архитект Ото Вагнер, който е на практика създал Виенски сецесион, знаете каква роля е изиграл Виенски сецесион в световната архитектура въобще, казва: не всичко модерно е красиво. И това е девиза на сецесиона. Не всичко модерно е красиво. Нали, така че ние ще съборим някои стари сгради от центъра на града, други ще запазиме само защото така доста богати хора или проминентни хора са успяли да се докопат до тях. Знаете, там разни частни къщи, които ги купуват разни богаташи, да не говоря за тях, нали, от типа на руския поп и така нататък. Те ще бъдат запазени. Но ако няма няма такова лице, значи спокойно може да се лишим от тях, ще построим една голяма кооперация, оттам ще се вземат доста парички, защото високото съюз да се носи много пари, няма какво да се лъжим и нещата са приключени с културно-историческо наследство и каквото искате наследство. Ето как Хотел България щеха да го реконструират, там да му правят някаква кула, художествената академия също ще да пострада. Банята се водиха 20 години спорове, дали да има там някакво стъкло, където да се приемат чужди гости и така нататък. Значи политиката в градското пространство играе често много превратна роля. Това във всички държави, всички времена, във всички континенти. Едва сега, като цяло в света, има една тенденция да се дебатира за всеки обект, за всяко дърво, дето се казва. Знаете какво става в Париж, колкото може по-малко автомобили, колкото може повече пешеходци, колкото може по-запазени стари неща, колкото може повече стари сгради да се реконструират, да се използват за друго, но да съществуват като структури и така нататък. Така че Димо Казацов даже много отношение е съвременен и даже позволява, според мен, ако се чете както трябва, да се дебатира върху това нещо. Какво е станало? Не да съжаляваме, ами нещата имат логика. Пак се връщаме на нещата, за които той така с мъка гледа, защото той пише книгата, когато вече голяма част от София е изчезнала при социалистическата реконструкция на центъра. Значи това е много голямо недомислие, най-малкото да го нареча. Там има и определени хора, които говорят за архитектурата си, значи политическите седи, това е ясно. Каквото решат политиците, каквото реши Хитлер, примерно в Берлин, го правят. Нали? Не говорим за това. Говорим за отговорността на интелигенцията. Така че той е абсолютно прав. Той има глас. При всички случаи той до края на живота си има глас. В вестниците той пише критични статии. Това не бива да го пропускаме в вечерни новини, в Отечествен фронт, в списанието на Съюза на научните работници, за оформяне на книги, за книжна илюстрация, за именования на улици. Значи той беше един, как да кажа, активен до края на живота си пълноправен софийски граждан. Така че, неговият сентимент, да, абсолютно. Не е само сентимента на стария човек, но сентимента към една култура, която би могла да се запаси. Ами сега, извинявайте, има ли в София едно кафене, което да има една 70 годишна история? Не говорим като Венеция, дето има 200 годишни истории. Или ако Поло в Париж, който има не знам колко годишна история. Не говорим, има ли едно място, където ще кажете, това заведение съществува от 1940 година. Айде не от 40, от 56 даже. Какво от това, че от комунистическо време съществува? Но и продължава да съществува. Няма такова нещо. Няма традиция. Значи как няма един такъв човек, интелигентен, да тъгува по това нещо? Отивате в Виена, отивате в Демел. Отидохме в Демел. Защо отивате в Демел? Отидете в Саканите Старо Свободи, ама тя няма. Няма, разбира се. Нямате нещо, търсите го в чужбина, прехвасвате се пред него, тук го няма.
този сентимент е абсолютно разбира. Не е на стареца или на такъв противника на режима, защото той е достатъчно гъвкав към епохата си. Това е на човека, който мисли. Значи, в това отношение книгата е много искрена и много вярна. Разбира се, има така пресоляване, като той говори против буржуазията, но той не е буржуа на практика. Той е интелектуалец. Има разлика. Той не е от буржуазен произход. В смисъл, той не е от произхода на Буров, на Говиделников, на един богат евреин като Фархи и така нататък. От средното ниво, от средния слой. Така, един от най-ценните аспекти на книгата, по мое мнение, е това описание на всекидневието на студичанина в това време, атмосферата в кафенетата, по улиците, реакциите на определени модернизационни достижения, като трамвая, кружката и така нататък. И наистина през богатството на неговия образно описание човек може до някаква степен да се пренесе в Стара София. Благодарение на какви качества той успява да постигне това? Вие споменахте за добрата му памет, може би има и нещо друго. Беше трудолюбив. Той направи няколко свои книги с отделни свои статии, които преди това публикувани. Ги събрал в отделни книги. Това говоря след като е издал вече "Молици, хора, събития", нали, първото издание. Много старо, второто беше от 60-те години. Това се явява на практика трето издание след една много дълга пауза. Така че, доколкото зная, не съм го питал пряко, няма какво сега да си притурям с задна дата, че такива неща съм знал, но доколкото зная, той осмисля един текст, дали текстът е абсолютно достоверен, дали все пак там няма нещо преувеличено, потапя се в миналото и живее в миналото общо взето. Живее, спомен, имаше една къща с стари мебели, с стари картини, с стара преса. Това може би също дава и разбира се, човек е талантлив, значи той е един от добрите публицисти в България. Това неговите политически метаморфози и тук има един такъв момент, че той се обявява в 30-та година против действията на фракцията на ВМРО, на Иван Михайлов на фракцията, накара нашата историческа колегия да го намрази, което според мен не беше правилно. Тъй като човека и извора все пак има някаква голяма разлика. Това го почувства и Илчо Димитров, когато се обърна към дневника на Филов и реши да го издава. Значи, това беше първият пример как един историк може да отдели политическата личност, човека, от това, което той оставил като наследство или това, което мисли. Тъй като двете неща не са винаги заедно. Сега ангели няма в политиката и в публицистиката и демони няма. Разказва, че професор Златарски, който е бащата на нашата историческа наука, нали, велик учен, нали, като видел студентка с къса пола, дигал бастуна и казал, да те хокам или да те бия, без да ги бия, разбира се, Златарски възпитан човек, но нали, бурна реакция, виждат и се глезените, може и такова нещо. Ето, това е, значи, това е Златарски, който за нас е икона. Ако ви кажа, че между Петър Мутафчиев и Богдан Филов преписката и обидите са не булеварни, хората все пак са възпитани и добре образовани, но като цяло са изключително примитивно ниво. Има такива факти. Има хора, които имат крайно противен характер и това не му пречи да бъде забележителен учен. Ние имаме двама-трима в колегията, нали, които не може да говорите за него. За 10 минути искате или да излезете, или да го хванете за гушата. Буквално говоря това. И защо тези неща не се осмислят? Ако тези неща се осмислят, че една историческа личност, независимо дали е писател, художник или политик, и това, което тя е направила, има определени разлики, тогава много неща ще се разберат. Тогава ще се мисли кое е искреното в него като политик или като общественик или като публицист и така нататък и така нататък. Значи това са детайли, които за съжаление върху биографията на този човек не само върху този, но специално Димо Казазов е един от българските политици, който е гледан така с
недоверие. Доста има. Да? А за някой има култ, примерно. Ако тук има позволено да кажа двете думи, има култ към Буров. Какъв политик е Буров, какъв интелектуалец Буров, какъв финансист е Буров. И сега моите почитания, ама Буров е добър външен министър, сама политик, абсолютно сама политик. До последния момент вярва, че Русия обича България и че руснаците като дойдат, т.е. в септември 1944 година, всичко ще бъде помети масово и те ще разберат той какъв русофил е и какъв едър буржуа и ще го оценят, понеже Русия има от 3 века имперски режим. Нали? Това политик ли е? Абсолютно никакъв политик не е. Нали? И не е най-богатия българин, и не е най-добрия банкер, защото Иван Буров е най-добрият банкер, който му е брат. Ама ето го мита как е създаден. А мита Димо Казацов е, че това ама малко така. Какво значи това? С недомлъвки не се прави така. Значи прави се един анализ и тогава виждате кое какво е. И че това е една достоверна книга, че мемористиката му е сравнително достоверна и че някои неща той премълчава, разбира се, и то всеки ги премълчава. Сега ако попитате един легионер или сина на един легионер, баща му беше ли фашист, той ще ви каже, че баща му е фашист. Няма да ви каже. Ама легионерите са фашисти и обичат фашизма и в интимен план биха могли всичките да признаят, че са такива, но има някои неща, които не могат да се кажат, нали, естествено. Ето го, това е този казус, който го има. И за съжаление такива казуси има около много към български книги, около много български общественици. И ние имаме едно много голямо наследство, което ако се извади на бял свят, ще видим колко богато на идея е било това общество. Да, последно искам. Накрая ще ви помоля за едно обобщение. Кое всъщност в най-голяма степен определя значимостта на книгата Улици, хора, събития. Ами един съвременник, който е живял в града, който се е движил в различни среди на града, от най-високите до най-ниските на практика, описва една автентична картина на живота не само в двореца, примерно, и само в редакциите, но на живота от низините до върховете, не само в празника, а в делника. Тоест, това е нещото, което представлява София. София не е булевард Цар-Освободител. Както Париж не е Шанзелизе, така София не е булевард Цар-Освободител. София е града на бедняците, на нищетата, на жилищата, които са 2 стаички и нямат основи, и на жилищата, които имат кухненски асансьори и слугини, и гаражи с автоматични врати. И това говоря за периода до 1944 година. Това е София. Тази София описва Димо Казацов. Значи това е един автентичен разрез към историята и живота на града. И до сега ние не сме постигнали по никакъв начин друг такъв автентичен разказ. Няма да постигнем, освен ако не се намери чудо някъде в някакви дисаги, в някакъв съндък написан такъв текст, дневник, мемуар или нещо от този род. Историците до сега не са направили това нещо. С това завършва днешния епизод на нашия подкаст. За още наши видеа може да се абонирате и да следите нашия канал. В каталога на нашето издателство може да се запознаете и да си съответно закупите тази книга и още да разгледате другите ни издания.